Здравейте, момичета! Днес ще ви покажа как се прави ето тази картичка Job. Размера ѝ е на стандартна картичка 15 на 10. Моделът е много интересен. Само малко да доближа да я видите. Моделът е много интересен, защото всъщност самата картичка, ето това е мястото за съобщение. Хоп! Много е красива, малко по-нестандартна, отколкото нормалните картички. За целта аз съм използвала, после ще кажа, това е стикер, това коланче. Ето това коланче съм го направила с помощта на ето този пънч, но вие може да използвате абсолютно всеки декоративен пънч. А хартиите, които съм използвала, са ето тези, тъй като те са много нежни дизайни, всичко е в пастелни цветове. Картичката е страхотна и ще се надявам и вие също да изпробвате моделчето. Нека да започваме. За основата ще ни трябва едно парче картон с размери 30 на 10, такъв правоъгълник, който ще разделим пак на 3 панела, както една друга картичка, на 10 см. На тримера виждаме отметката 10 см и правим прегъвка. Ето така. От другата страна отново на 10 см. Получаваме ето това. Прегъваме. И получаваме ето това. Сега ще отрежем по диагонал от тук навън и отново от другата страна от тук навън. За целта слагате си на тример или с ножичка, с линия също може, както ви е по-удобно. Само да ги наглася. Правите същото и с другата страна. Ето така. Това е основата на нашата картичка. Така ще бъдат джобовете. И след малко ще я украсим. Време е да декорираме нашата картичка. Това, което получихме. Връщаме обратно. Аз вече съм си изрязала триъгълниците, които ще използвам за декорация. Вие може да го направите, като вземете ето това примерно и също го разрежете по диагонал, само че ще ви трябва две, тъй като сега ще ви покажа. Тъй като когато го разрежете по диагонал, ще видите, че няма да може да използвате, ето това ми е бил листа, ще видите, че няма да може да използвате другата част, защото трябва да се обърне така. С това или ще използвате два правоъгълника, като ето този, или ще използвате двустранна хартия, която след това ще обърнете. Вече съм си подготвила триъгълниците да ги залепя.
Получаваме ето това. Вие си избирате коя част да бъде първа. На мен тази част в ляво ще ми бъде. Сега с помощта на двойно залепяща или на ето такава, залепяте само долната част. Не дейте да залепвате това, защото ако залепвате това, след това няма да може да вкараме картичката си, т.е. съобщението. Залепваме другата част и сме готови. Вътре размера ще си го направите няколко милиметра по-малък. Ето аз вече съм направила едно само за да покажа. И получаваме ето това. Само да се вижда. Широчината на вътрешната част на съобщението ще направите примерно 5 мм по-малка, а тук по-дългата част ще направите с 1 см заради лепящата лента. Също така, ако искате, може да украсите по различни начини. Примерно може да сложите, преди да залепите, разбира се, да сложите някаква такава тантела, особено ако за сватба или нещо подобно ще седи добре. Аз съм си направила един такъв като коланче за картичката. Ето така. Не знам дали се вижда. Това е картичката за днес. Надявам се да ви е харесала. Хартиите, които използвам, са ето тези, които са изключително нежни и пастелни цветове. Това са страхотни хартии. Картона е на American Crafts и панделката е обикновен сатен. Това е стикер готов 3D. Спомени. И това е всичко. Надявам се да ви хареса. Прекрасен ден на всички!